Здравейте, пред вас е Acer TravelMate 5742. Един лаптоп, който, както подсказва името му TravelMate, т.е. другар движение, е насочен към хората, които си вършат работа и имат нужда от компютър, когато ходят по бизнес срещи, пътувания и така нататък. Това съвсем не означава, че не става за домашна употреба, напротив, с хардуера, който притежава, това може да бъде една много добра мултимедийна машина, с която децата да играят игри и възрастните да си гледат филми, който иска може да го ползва за бизнес презентации. Изобщо има един огромен кръг от приложения, за които може да бъде използван. Дисплеят е 15,6 инчов, High Definition, 1333 по 768 резолюция. Поддържа се отношение 16 към 9. Клавиатурата е пълноразмерна, има отделен блок за цифри, което прави по-удобно техното въвеждане. От към портове е доста добре обезпечен, разполага с 3 USB порта, VGA за външни монитори, HDMI за LCD и плазма телевизори. Има картов четец 2 в 1, вградена камера, вграден микрофон. Хардуерно е доста добре обезпечен, разполага с i3 и i5 процесори, до 8 ГБ DDR3 памет, твърди дискове до 640 ГБ. Видеокартите са на Nvidia и на ATI, като на Nvidia има до 2 ГБ собствена памет, което го прави много подходящ за игри. Може да бъде една доста добра геймерска машина. Тежи 2,6 кг с 6 клетъчна батерия, с която издържа около 3 часа и половина според спецификация на производител. Обезпечен е с софтуери на Acer, които дават възможност, тъй като, както споменах, е насочен към професионалистите в движение, за защита на информацията. Т.е. Acer Backup Manager, осигуряващ редовни бекапи на системата. Също така компресира информация с цел спестяване на място на хард диска и кодиране на данните. Една добра машина, можете да погледнете за цени и спецификации на сайта.